Otaku. To je konkurent. Au! Здравейте, твичери! Днес сме на едно непознато място, което трябва да гъмжи от щуки. Мястото е уникално, на гьола няма никой освен нас и се надяваме това да е от тези гьолове, които са откритието бомба. Гьола е уникален, има адската история тук за огромна щука над 10 кг, която яде патици. Корморани и какво ли още не. Сега ще се опитаме да я открием. Ако не хванем нея, поне да видим дали има штука и дали поне нещо от това, което са ни казали е вярно. Ай с нас! Оплаши ме. А беше хубава штука, брат. Ей, глед, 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 глед. Ти не мърдаш клона, бе. Абе, да тупаш, матарок. Е, бати райския гьол. Сега ако хванем, а това беше штука 100%. Сега ще се опитам да заобикува тези водорасли, да не стигне. Оха, яко е. Дано дълбочината да не е голяма и да мога да влезна в гьола от другата страна. Искрено се надявам да не е толкова дълбоко. Лошото е, че нищо не се вижда и мога да пропадна грубо. И да. И почвам да тупа и чантата. И пожелайте ми успех. Лода, тук не е за мен. Тук е доста дълбоко. Тук може да се мине. Уникално. Бруталната штукария, хора, е тук. Брутално е, хора, вижте, тук направо е джунгл. Няма как да няма штуки. Много яко. Добре, че съм с гъщеризона и метам по-смело си откачам приманки. О, тая е хубава. Тая е хубава на давката. А, не. Дребно е ома първото штукле. Кепа, естествено, мога да дадох на Марто. Хоп. Папа. Кво ли не мятах? Сложих я тая клатушка и ударя. Преди това тествах разни други работи. Страхотно щукле и то борбено. Голям кеф. Вижте как се е захванала. Направо, ето го удара. Удара е бил отдолу и при засечката съм я изкорубил направо. Значи тая си ги лови. Работата беше така, че я пуснах долу до дъното и след това тръгнах да обирам съвсем бавно и тогава удари. Първото щукле на лице, мисията успешна, тук има штуки. Точно красиво борбено щукле, спортен размер. Е, такива, ако има да удрят постоянно, е страшен кеф, защото хем се борят, хем с гана и инквизитора. Няма такова кефче. Японците с наша помощ явно са измислили нещо добро, хора, защото тествам я и на друг водоем от брега и пак. Първото мятане удара, въртях какви ли не воблери, мишки и тем подобни. Дум! Айде, върнахме обратно. Ето го стоклето си отпълно и се скри бутално тук. Е тук в клоните си. Чакайте да постнем тук в групата. Да ви пратиме, че сме на гьола и добро утро и да пожелаем успешна неделя на колегите. Бам! Това е групата Twitch Fishing. Ако не сте там, отидете. 18 000 човека сме. Някакво огромно животно се гмурна тук, що е там. Мисля, че беше видър. А какво причинява видрата на рибите, не е истина, просто е, сега ще ви покажа снимка с една пастърва, направо ги изяжда наполовина. Това е най-опасният хищник във водоемите и вреди най-много на рибите, смисъл не вреди най-много, но изяжда най-много риби, повече и от кормораните. Това е върховният хищник във водата, само да не си изпусна телефона, че ще стане мял. Е, тук беше огромно същество, може би около метър, няма как да е нутрия, 100% е вида. Е, тук беше до дървото, точно преди малко, където хванах штуката, сега ще се опитам да мятам от тук, да съм по-плътно до дърветата. Ето я там преминава са в момента. Виждате ли? Ето е. Там скри се точно е в елния храст. Ето го преминава през другия, преминава през другия. Огромно същество. Влезна е там в храстите, обаче нещо почна да тичи, да пищи, не разбрах само някаква штука ли се разпляска, някакво пиле ли изядоха, какво се случи в храстите, обаче стана е така мармалат. Сега ще се опитам да отида през храстите, да видя дали ще мина, обаче става дълбоко до тука, а не познавам гьола, за първи път съм тука и опасно да газа, а както виждате няма абсолютно никаква видимост. Ако искате да търсите нови места и водоеми, може да го направите на най-голямото приложение в Европа. А, ето пак нещо плясна. Приложението може да намерите стотици водоеми, както платени,
така и диви и да се ориентирате. Както и да видите снимки от тях, станахме адски много българи там. Има много хора, които постват само там, а не във Facebook и в другите социални мрежи, именно защото там няма коментари. Тоест, изключват се хейтърските коментари и хората си постват спокойно снимките, без да се притесняват, че някой интернет нинджа разбирач, който не е виждал въдица или е слизал само пред блока на някое циментено корито да лови пастърви и се мисли за състезател, че ще ги нахейти. Така че отивайте там, много е яко приложението, има го за iOS и за Android. Може да си го свалите, там станахме доста голямо рибарско общество и много често влизаме в топ 9 за всички държави. Снимки на българи, особено снимките от госта на колегите, се сцепиха. Така че отивайте, сваляйте си приложението, абонирайте се и ни помагайте да сме нон-стоп в топ 9 в света в това приложение. Ай! Сега ще се опитам да влеза там, където не е влизал никой. Тук нито може да се влезе с лодка, нито някой би влезнал с къщеризон. Буквално се получава някакво островче тук, където влизам. Тук не може да нямаш туки. От тук чух големите плясъци. Ето ги. Вижте какво е зад мене, буквално дървета. Само че трябва да видя с каква примамка да мога да метна. Ще изчакам малко. Ще сваля успешната блесна и ще пробвам с нещо друго. Кой път въртележките много ги взривяват. Ще пробвам тази на пезонката. Ето, казвам ви. Няма да знаех си, че и тук ще извлачеш тук. Уникално, уникално. Просто знаех, че и тук ще удариш тук. Просто трябваше да оцела при мамката. Няма такъв кеф. А тая ядена, хора. Тая ядена. Не е истина. Знаех си, че ще е цапсароса. Тук точно в този бочумиш нямаше как да нямаш тук. Красавица. Усещам как това място ще ми стане любимо. Няма такъв кер. Вижте ме от какво съм заобиколен. Казах ви аз, че на пезонката ще удари. Няма пропуск, тая въртележка. Ако не, клатушка ще е въртележка. После минаваме на воблери. Въртиме, пробваме. Както видяхте, на клатушката не удари. Голяма я, сменяме въртележка. Първото мятане на въртележката, бам, удар. А оттам минах два пъти. И то на бруталното яко място. Така че винаги сменяйте примамките. Сега ще пробваме и воблери, ще пробваме и мишки. Общо взето трябва да пробваме на какво искат штуките. На гьола имам още 4 колеги. За сега всички са капо. Аз и се мушкам на такива места, където знам, че другите не са ходили. Тогава винаги има успех. На такива места, които общо взето другите не отиват, не газят, струва им се плитко, мислят, че няма риби. Е, на такива места ви удрят рибите. Ценявани от другите или където другите не смеят да отидат. Перфектното щукле за аквариума е това. Щука си я взимам за аквариума. Е, тук съм я складирал в е това малкото басейнче. Вижте къде е падна. Оп. Мани не я пуши, тя ще си застане тук. Тая взимам за аквариума, че другата ни хвана някаква болест от каракузите, с които я храним и умря и останахме без щука. А тая изгледаше брутално. Айде сега се впускаме пак в бочумище да видим дали няма извадим още някой. Да се прави. Слизаме. Хубав ъгъл на земята, не да проверим дали има. Добре, ей, тая беше най-големата доса. Много хубава риба, точно говорех с войводата по телефона и Вълчан войвода ми донесе късмет и ми удари най-голямата щука, ама не бях подготвен, бях говорех по телефона. Винаги така става. Правилото, когато се разсееш, правиш някакво некоординирано движение или някаква некоординирана пауза и бам! Така случват нещата. Продължаваме. Въртележка. Уха, да, тук става дълбоко. Това е аглийка, бе. Да, тия са много добри. И за разпери, и за щуки, когато искат да слиза по-надолу. Ето, още едно. Ето, Тък му си помислих, че е хубава. Как тръгна човек, тя бебешанин съвсем малък. Я ме стресна, направо сгана въдицата. Въдицата му че. Може би, защото се удари странично. Уха, тая най-голямата за момента. За малко да изтърва заради камерата. Батко, направо съм и откъснал хрилото. Човек, гледай това какво я е направил. Гледай засечката. Ти бая дозори даде. Засечката на инквизитор. Мале. Ето я, хора. Директен удар. Удари буквално тук долу в краката ни. Тая най-едрата за момента. Изтървах една 4 пъти колкото. Тая на канибала. За съжаление, ще отидем да я видим. Вижте какво се случи при засечката.
Ето я раната ще зарасне. Точно заради това се ползват фаст въдици. Защото като я резнете, да е сигурно, че ще пробиете пъста. Айде, избяга с 300. Трябва да е сигурно, че ще пробиете пъста, защото ако са меки въдиците, параболици, само им тържете за бит. А тая направо изтъргах горната паст и разделих на две. Понеже си помислих, че е голяма штука и ме стресна тук до брега. Сега продължаваме надолу в клоните, да видим в тия джунгли дали ще излезе нещо. 100% бабите се крият тук и са трудни. Ей, слушалките, пак ще я загуба нещо. Къде изрива? Тук до Марта. Направо е някакъв такъв извънземен штукарски пейзаж тук. Пичо, аз знам, що не вика ове. Браконьерски с пастъровите свичери, няма как. Трябва штукарски. Свали се вчера веднага. 100% в кърлеж, въртле. Я. Меташ и го тътри го по чистото. Знаех си, че тук има штуки. Направо го глътна. И това зверче е доста подходящо за... Мале, гледай какво става, брат. Първо мятане риба. Вижте, хора, направо я е съдрава някаква огромна. Не е истина просто. Първо мятане риба направо, вижте къде е глътна понтона и е в устата. Да иде метам и аз. Ой, те не му стъде. Тук или корморана, ма. Направо я е разправ. Е, печен ли си то, това и това няма да помогне. Виж, че от 10 метра те усещат. А, приспая, браво! И тая е перфектна за аквариум. Мара, докато се седете да пусна камерата, аз си извадих. Еми, крайно време беше, трябваше да наваксам. Мишо фана сигурно 5, Марс фана 1. Я се разписах, че си взема кохера. Тръгнах да изваждам с ръка, ама никога не вадете с ръка блесната от устата на щуката. Лели, за малко се прибием. Поне не съм капал. Айде да го пускаме. Айде, не изяжете ме щисти. Пичове, винаги си правете проводката до край, защото буквално е тази риба, която след малко ще хвана, или вече сте видяли, че хванах. Буквално мезе, ето е тук, на, може би на метър от брега. До последно си направих проводката на блесната Savage Gear и имах късмет. Затова толкова бързо я извадих, защото аз директно я дигнах и я поставих директно на земята и пуснах да снимам. Нямах време изобщо да натисна бутона рекорд. Между другото и на Мишо ме удари една такава штука точно пред него, само че от другия край на гела. Ае! Едно още малко штукле. Чакай си да си направим кефа, да си пуснем аванса. Малко е. Някъде пак може би 30 санта. Такива излизат. Бе, та, що така странно излиза, бе. О! Да, бе, удари ме. Това е втора, да. Моля те, само не ми хапи въдицата, моля те. По закона на Мърфи хванах бързи две штуки. Ето едната даже е в кепа. И дойдеха две кучета и точно там къде ги извадих штуките, влизат. Чакай си приберем въдицата. Много ви благодаря. Много. Ето го, ето го, ето го. Къде влез? Къде влез? Рибите се държат буквално вътре в клечките. Не искат да излизат. Да видим Крис хвана риба, а моята, която я взехме за аквариума, нещо е изчезнала. Марто каза, че я няма в локвата, но пък Крис ми хвана друга за аквариум. Така че она или се схванали и се я пуснали, или някой си я прибрал да си прави хот-дог с нея, защото беше с размерите на кренвирш. Оцелихме последния хубав ден в годината, а сега стискайте палци, за да закараме штуката жива. Никой няма да смее да ни провери, защото виждате биохазард. Ай! Ето, фазан, дръж, сега ще го фана, брат. Долу ти е питомните, бе. Мисля, че е женски. Не. Орел, бе, брат. А, орел, бе. Орел, бе. Или сокол, или нещо. Орел, бе, да. Орел, бе, и яде. Кай, чест. Е, топа, нищо не снима, бе. Аре, бе, фани, фокус, бе. Ти е айфонска. Гледай го. Един тъп фокус. Един умре, орел не мога, пане, соне, хубаве, ватко на 500 метра, фащах фокуса е там горе. На 500 метра и му мога ти кажа, какъв цвят му е, какъв цвят съм операта, той тук пред колата умре, орел не може да фокусира този айфон. Отдолу пишете в коментарите, айфон, хубаве или Samsung. Влизаме в магазина, но още се двумя дали да я пусна в този аквариум или оттам в другия.
Здравей, попиши! Но са радиоактивни от баш, пиши, гей, гей. Гей, песни ти кажеш, тук не пишеш там. О, това е голямо за тука, бе. Охо, дошъл е понтона, хора, така че тоя клип не знам кога ще излезе, обаче гледайте какво става. Цветове да искаш, усички. А, и това сте на... Ей, какъв е тоя на крак джагва? Чакай, стой. Ей, а тоя, я дай да го видя тоя. Погледни, погледни. Кажи честно. Джендъра, да. Малък да. Джендър. Малкия е тоя, дето е сливавото. Ама тия са само 3 такива. Ми, да, 3 са. Виж нещо много интересно. Шо сме взели само 3, защото не е имало повече. Не е имало повече. Е, кай честно, малък джендър. Е, сега има... то от манастирище. Миналата година ги убих на поинтера, вика, тая година вика ги убих на крак джак. Гледай, гледай. Глео, и то е много як. Оранжево отдолу и розовия корен. Я, чакай, стига тръскач, то телефон не мога фокусира. И то е долу. Това айфон не мога фокусира. А, и сега сваля. Давай, казами на мене, вика, че ги е прибил. Ама гледай, какви крак джаци, бе, човек. Гледай, какво става, бе, човек. Уникално, уникално. Еми хора, от някои цветове има по 3, от други по 5, така че отиваме да спускаме рибата от там. Бобка, имаш ли ключ? Ето ги хора, костурите, штуката отива тука. Я, Марто, дръж. Блезна си в шишето ли? Е, кай чест. Майка си супер. А, гледайте, тръгват да я бият ли? Точно е разбър. Тръгнаха да я бият, те очакват. Я, папачка. Дай да пуснем. Ако ударите лайк сега, ще пусна риби и ще видите как се хранят костурите. А след няколко дни и штук. Е, штуклето е топа за тука, бе, брат. Е, край. Елата. Штуката се казва Криско. На Крис, който я хвана. Май, и камъни, с камъни го взе. Това ще има камъни в бъбреците. Живеят, чакай. Бате, удари, е тук отдолу. Костура ли, бе? Да, е тук, я удари. Кай, често, Крис, що не снимаш? Е, откъде я знам? Да. Гледай пак. Ма гледай как се изсилва, бе. Да. Е, пак ти гада, штуката е по-голема от него. Е, хора, тия костури ще... Да, гледай. Ооо! Не, той си виж, че перката я рипка, бе, брат, и виж как я удря. Чакай да ги нахрана, че ще пребият штук. Мари ще и откъснат ръцете, давай. А, я да я пуснем и на башчето. Пиу, пиу! Фана ли, бе? О, тая май ще му е последната. Гледай как я държи за перката. Мога фана с камерата на храна. Много е бърз, да. То не е мога да изяде. Оп, оп. Не е мога да изяде. Мога да изяде, бе си. Аз си вземи каракутка. Да, ставаш кога. Значи, плюс 10 лайка на човек, защото 10 риби заминах. Чуда се дали я пусна малките костуретки тук. Друг йо. Ти е сърчал. Бе, остави костурето, бе. Още не, бе, един по един, бе, брат. Еле, ти усвире пяха, бе, брат. Не, бе, миналия път не ги ядаха, миналия път си ги гледаха. Да, бе, две малки си ги гледаха. Вау, чао. Не, бе, те си виждат, че са от тяхната, бе. Просто ги помислиха за каракуди. Сега няма да ги закачат. Гледа го от към главата, знае, че към опашката не е мога да го изяде. Виж как го деби от към главата. Several days later. Хора, сега ще пуснем хищник срещу хищник. Костур срещу штук. Костура не искаше да атакува костур, обаче штуката няма му прости. Той е конкурент. Ау, бруто. Взе го. Водораст, сега ще го смеля за нула време. Вижте как хваща през средата, след това обръща. За жалостивите не гледайте, това просто се случва в природата. Вижте костура как си пуска перката, за да не може да го нагълта штуката, но въпреки това този е безпощаден, праисторически хищник и го глътна целия. Аривидерчи. За съжаление, костурчето не оцеля. За разлика от големите му братя. А това са оскарите, които ще ви покажа в друг клип.